Здравейте, скъпи мои блестолавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестолав, в нашия канал и в нашето ново видео Private Message лично съобщение в периода от 24 май до 30 май. Сега ще имате възможност от 5 избора да намислите вашият избор относно, ако желаете сферата на любовта една карта, ако желаете в сферата на работата една карта или за някаква цел, която имате през седмицата да реализирате като напътствие за нея. Тоест, това, което ви препоръчваме, че може да ползвате повече от една възможност. А ако искате просто да видите общите тенденции в седмицата за вас, изберете само една карта. Сега ще направя 5-те избора. Усетете го според вашето интуитивно в момента усещане на гледане на видеото. Как трябва да постъпите? Дали само една карта да изберете за общо послание за вашата седмица, за лично съобщение или повече карти за различни казуси? Нека да видим. Сега ще приготвя 5-те избора. Избор номер 1. Избор номер 2. Избор номер 3. Избор номер 4. Избор номер 5. Ето го тук. Това е 5. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Ще ви изчакам маничко да си изберете. 1, 2, 3, 4, 5. Вашето лично съобщение за седмицата 24-30 май. Добре, започваме с избор номер 1. King of Swords енергията или мой. В периода от 24 до 30 май, това, което трябва да знаете, че е време да се обърнете към логиката. Ако по принцип сте емоционални хора, които предимно действат без да мислят, тази седмица от вас ще се изисква да сте малко по-рационални, да анализирате това, което ви се случва, било в любовта, било в сферата на работата. Може от вас да се изискват решения, които действително да не са лесни, но пък да бъдат като първа стъпка към нещо много важно за вас. Или за вашите семейства, или за вашата работна среда. Много периода е подходящ да се обърнете към закона, ако имате някакъв вид нередности в живота, имате нужда от подкрепа от закона, т.е. за започване на дела, съдебни дела, искове и юридически казуси. Това, което тази седмица може да ви подразни, е висшестоящ човек, който се опитва малко така насилствено дори да наложи своето мнение и своите изисквания, но преди да реагирате емоционално, е важно и вие да влезете в ролята на анализатор и да видите цялата картина. Защо така постъпват спрямо вас, има ли причина и как да реагирате. Не дейте да бъдете емоционални, премислете всичко. Може да имате студенина в любовния живот от вашия партньор под формата на това да не е достатъчно отворен за разговори, за прегръдки, за близост. Но в крайна сметка това е само една седмица, така че и това ще мине. Това е за избор номер 1, посланието, личното съобщение за седмицата. Да видим избор номер 2. Избор номер 2 е най-флонс енергията. Тази седмица има нещо, към което се стремите, но се притеснявате дали
крайният резултат ще бъде такъв, какъвто вие мечтаете и вие искате. За някои от вас отдавна сте започнали нещо, което вече е в своя финал и сте на финалната фаза. Например, да кажем, подготвили сте се за изпити и сега е дошъл моментът за изпита. Остават ви 5 дни, примерно, или 6 дни. Обаче, вие се притеснявате дали ще го вземете този изпит. Трябва да представите някакъв проект в работа. Притеснявате се дали ще се справите добре. Бих казала, че седмицата ще има така финални приготовления във връзка с нещо, което отдавна сте започнали. Вече сте изморени, но съберете още малко сили, защото идва финала. И тогава трябва да сте по-добри от всякога и вярвам, че ще успеете. Седмицата ви е малко напрегната, малко така разколебани се чувствате. Съберете мислите си, съберете позитивните така преживявания, успеха, който сте имали в предходни ситуации. Знаете, че и това ще мине и ще се справите прекрасно. Енергията на избор номер 3 да видим. Енергията Temperance. Умереност, баланс и хармония. Тази седмица вие може да се отдадете съвсем спокойно на вътрешна работа. Да медитирате, да почивате, да релаксирате, да четете книги и да се радвате на живота. Подходяща седмица за лечение. Лечение, например, дори ако смятате да предприемете някаква интервенция или нещо, което така се отнася в здравословен план, седмицата се дава да бъде, да мине леко всичко, да бъде без проблем. Да усетите, че наистина сте взели правилното решение и постъпвате в точния момент по точния начин. Седмицата ви е спокойна, балансирана, хармонична, щастлива. Усещате вътрешен мир. Време за така вътрешна работа и мисля, че няма да имате абсолютно никакви външни проблеми, които да ви притесняват и напрягат. Напротив, прекрасен период последните дни на месец май. Да видим сега и избор номер 4. Eight of Swords енергията. Ето така ще изместя 4 и 5, за да ги виждате. Така. Избор номер 4. Eight of Swords енергията. Тази седмица, ако в любовта или в работата отдавна някой ви държи на малко като кукла на конци, да кажем, не ви дава отговорите, които очаквате и това ви кара да се чувствате уязвими, тази седмица няма да има особена промяна в това състояние. Виждаме, че вие сте зависими от някакви външни фактори. Външни фактори, свързани с други хора, външни фактори, свързани с събития, които ще посочат как ще се развие една ситуация. Вие сте направили всичко, което е било по вашите сили, но в момента, освен да изчакате, няма какво друго да направите. Дори препоръката е по-скоро да не правите нищо, за да не объркате повече нещата. Просто да изчакате тази седмица да отмине и да видите какви са ресурсите след нея, какво се е случило и на база това да прецените кой да е следващия ви ход. Тази седмица може от емоция да се объркате съвсем и това да доведе до влошаване на дадена ситуация. Не препоръчвам да правите разговори или да търсите някакъв вид отговори. Ако така те не дойдат по естествен начин, по-добре отложете за след 31 май да реагирате на дадените обстоятелства, ако това може да бъде отложено, защото има по някой път и спешни ситуации, които не търпят отлагане. Но като цяло седмицата е по-скоро на това, че каквото и да правите, нищо не е във вашия контрол. Просто това е от тези неща, които са извън контрола ви и трябва да изчакате точния момент, за да се случат. И също така е период за размисъл дали се намирате там, където искате да сте. Защото очевидно с тази енергия това не е така. Дали е в работа или в личен живот, в любовта, помислете сами и не бързайте обаче за крайни решения. Анализирайте просто. И да видим избор номер 5. Какво е вашето лично съобщение? Джъджмънт енергията имаме.
Джуджмент енергията ни говори за голямо пробуждане тази седмица. За някои от вас може да се случи да се запознаете с човек. Не само в любовта, но и в личен план, който да усетите като някой, с който имате обща мисия, като някой, който познавате от минал живот, някой, който да ви даде съвет или разговор, които да ви пробудят към много голяма промяна. Джуджмент енергията тази седмица за избор номер 5 дава нещо, което ще промени вашето мислене и гледна точка. Също така ни дава промяна, която ще стартира или вече е стартирала, но ще бъде в своя пик през текущите 7 дни. Джуджмент енергията ни говори, че може да получите известие от човек, с който отдавна сте прекъснали контакт и този контакт да бъде възроден. И това не е само в любовта, а действително може да е стар приятел, може да е, например, съученик, бивш съученик, колега, може да се срещнете с близки и познати, с които отдавна не сте се виждали, но енергията ни говори за някаква промяна, която ще бъде важна във вашия живот и която ще ви донесе преосмисляне, преструктуриране на бъдещите ви планове. Пожелавам на всички, знам, че много очаквате някой от вас завръщане на човек от миналото, контакт, изясняване. Ето това е подходящ период, в който това може да се случи. Ако имате също така амбиции за повишение в работен план, за това да бъдете оценени, тази седмица може да се сбъдне вашата мечта за избор номер 5. И да видим сега и каква ще бъде общата енергия на седмицата за всички избори от 24 до 30 май. Обща енергия за седмицата. О, хубава енергия! The Lovers, мили мой! The Lovers енергията ни дава усещане за това, че независимо през какви трудности минаваме, тази седмица ние ще виждаме любовта на нашите близки. Това, че сме късметли и Вселената ни обича. Това, че действително всичко има смисъл. Добрия краен резултат от всяко усилие. Не се страхувайте, бъдете смели, вие сте обичани, както от вашите близки. Обичайте и вие себе си, така сте обичани и от Вселената. Оценявайте малките неща, бъдете търсачи на малките неща, кое днес ме усмихна, кое ме направи щастлив, кое ме мотивира. Разбира се, любовта. Отговора винаги е любов. Така че давайте и получавайте. Благодаря ви, че бяхме заедно и прекрасна седмица. Блест лав!